Наредбата за домашните любимци е приета още през 2013 година. Указателните табели обаче бяха поставени в началото на декември тази година, а глобите са от 10 до 50 лева. Доста време в парка вървяха строително-ремонтни дейности във връзка с неговото обновяване. И именно за това негласно ние дадахме един гратисен период на собствениците на домашни любимци. Против забраната има събрани вече над 1000 подписа, като хората не са против наредбата като цяло и настояват общината да следи за спазването и на останалите текстове в нея. Кучетата трябва да бъдат с намордници, така по-специфичните породи, трябва да са на каишка, да не бъдат пускани и да не се оставя буклук след тях. До общината, общинския съвет и областният управител е изпратен апел от адвокат Стоян Николов, член 23 да бъде преразгледан. В противен случай ще бъде сезиран административният съд. Приемам, че става въпрос за едно недоразумение, недоглеждане. Този прослово член 23, смятам, че трябва да бъде премахната единствено думата паркове. За Богата, ние имаме един парк и там ако не го разходиш домашния си любимец, къде тогава? Силистренци реагираха остро в социалните мрежи, питайки къде ще разхождат кучетата си, след като в града има само 3 обособени площадки. Има регистрирани приблизително 600 животни на територията на нашия град. Възможно ли е тези 600 животни да се разходят в 3 такива площадки? Дори и 8, какъвто е плана да станат. Те са абсолютно недостатъчни. Трябва да са с висока ограда, да не е нещо бутафорно направено. Има много общински терени, които буренясват. Изграждането на една площадка не изисква милиони. И се питат силистренци, дали уличните кучета ще могат да прочетат забранителните табели и само домашните любимци ли са приносители на болести.